За вас е той, а не за мене. Свърши вече вашето време и възмездието иде. Всички вие, които на модата се покорихте, маркови парцали си турихте и не знаете кои сте. Вие, които младежта в кръчмите проклехте, подлъгахте ги и ги извратихте. Лумпени и заблудени, дебнете като хиени и за забавление убихте своя брат. И ти, безроден бизнесмен, възседнал нагло с кършен гръб и глозгаш алчно мършавата плът и стана пръв аристократ. И ти, кошкарю, де на бедняка дърпаш му трохата. И вие, суетни журналисти, под диктовка пишете лъжи и ослепявате народните очи. И ти, лекарю лукави, що с клетва за пари компромис правиш. От всички вас ръждясал сърб ще се излъска и като гнило жито ще горите. И за тебе, и той, и за всички полицаи, те пред господари с крака нагоре сте легнали и ръмжите към съдраните палта. Вас разкривен бастун ще ви претрепе, струшени зъби точат братви и 240 дърва ще паднат, с черни ногти попукани ръце, 500 бухала ще скубят и 100 котки във вашите конаци, 1000 мишки ще удушат. И вас, чужди лешояди, що отровихте вода, земя и въздух, с мъртви си яйца ястребите с Писаревски ще ви струшат главите. За вас е той, а не за мене. За вас е този код червено. Стига толкова, сеч, и вас вече няма да има.